Закони, 13 глава. Ако се издигне сред тебе пророк или съновидец и ти покаже знамение или чудо, и се сбъдне знамението или чудото, за което той ти говори, казвайки, да идем след други богове, които ти не си знаел, и да им служим, да не слушаш думите на онзи пророк или на онзи съновидец, защото Господ, вашият Бог, ви изпитва, за да знае дали любите Господа, вашия Бог, от цялото си сърце и от цялата си душа. Господа, вашия Бог, да следвате, от Него да се боите, Неговите заповеди да спазвате, Неговия глас да слушате, на Него да служите и към Него да сте привързани. А онзи пророк или онзи съновидец да се умъртви, защото е проповядвал отстъпление от Господа, вашия Бог, който ви извел от египетската земя и ви изкупил от дома на робството, за да ти отклони от пътя, в който Господ, твой Бог, ти заповяда да ходиш, така да отмахнеш злото от себе си. Ако родният ти брат, или синът на майка ти, или синът ти, или дъщеря ти, или жената на сърцето ти, или приятелят, който ти е като душата ти, ти е изкуси тайно, като рече, да идем и да служим на други богове, които нито ти се знаел, нито бащите ти, измежду боговете на племената, които са около вас, близо при тебе или далеч от тебе, от единият край на света до другия, да не се съгласиш с него, нито да го слушаш, нито да го пощади окото ти, нито да го пожариш, нито да го укриеш, но непременно да го мъртвиш, твоята ръка първо да го убие, а после ръката на целия народ, да го убиеш с камъни, за да умре, защото е поискал да те отклони от Господа, твоят Бог, който ти изведи от египетската земя, от дома на робството. И цял Израил, като чуе, ще се побои и няма да прави повече такова зло след тебе. Ако в някой от градовете, които Господ твой Бог ти дава, за да се заселиш в тях, чуеш, че сред тебе са се появили подлици, които са отклонили жителите на града си, като са казали, да идем да служим на други богове, които вие не сте знаели, тогава да издирваш, да изпитваш и добре да разузнаеш. И ако е истина, че такава мерзост се стори насред тебе, непременно да поразиш жителите на онзи град с острото на меча и с острото на меча да обречеш на изтребление него и всички, които са в него, и добитъкът му. Тогава, като събереш цялата плячка от него сред площада му, изцяло да изгориш с огън града и цялата плячка от него за Господа твоя Бог, и той ще бъде могила, развалини до века, за да не се съгради вече. Нищо от обреченото на изтребление да не се залепи за ръката ти, за да се отвърне Господ от яростния си гняв и да ти покаже милост, да ти пожали и да ти умножи, както се е клел на бащите ти. Ако слушаш гласа на Йова, твоя Бог, да спазваш всичките му заповеди, които днес ти заповядвам, да вършиш това, което е право пред Господа, твоят Бог.